Заради действията на 48-то Народно събрание, България няма да влезе в еврозоната на 1 януари 2024 година. В студиото за коментар вече Любомир Каримански. Добър вечер и добре дошли. Добър вечер. Очаквано ли беше, господин Каримански, имаше ли условие за тези 4 законопроекта? Особено след приключване на парламента и позора, който този парламент донесе, е да не спази собственото си решение, т.е. да бламира собственото си решение, което беше за приемане на България на 1.1.2024 година, и те го бламираха с това, че не приеха тези 3 законопроекта, за които ставаше дума, плюс още един, който беше закона за еврото. Така че мисля, че еврото вече трябва да е затворена страница. До кога затворена страница, господин Каримански? Ами не се знае до кога. Това не е много ясно в момента. Поне за 2024 година за мен лично е затворена страница. Чухме от госпожа Велкова, че най-ранният срок е 1 януари вече 2025 година. Вероятно. Но това зависи от действията на новото 49-то Народно събрание. Не само от действията на 49-то Народно събрание, това зависи все пак и от начина, по който изпълнителната, следваща изпълнителна власт ще бъде устойчива в приемането на, т.е. в спазването и изпълнението на бюджетите, които ще приеме 49-то Народно събрание. Пак не разбрах, имаш ли наистина тези условия, за да влезем в еврозоната, тези законопроекти да бъдат готови, да бъдат гласувани, защото това излезе днес като новина. Сега... С вас много пъти сме го говорили, когато сте били съветник на финансовия министър. Сега, това, което има, трябва да разграничим на две неща. Едното нещо са Маастрихтските критерии, които ние трябва да спазваме. И те са много ясно дефинирани. Оттам нататък вече трябва да знаем, че има така наречените конвергентни доклади на Европейска централна банка, които могат да дават различни предписания или пък да изискват едно или друго нещо в повече от това да се изпълняват допълнителни условия, както и на отделните срещи, които има и преговори, тогава също могат да бъдат поставени. Но все пак водещите са тези 4 условия, т.е. 4 условия, които имаме по Маастрихтските критерии. Именно те трябва да бъдат спазени на първо място и след това вече всичко останало, което трябва да доизпълним в конвергентния доклад. Когато погледнем фактора инфлация, може ли да се справим? Защото ето сега и служебният кабинет, знаете, и с вас сме го говорили, предприема мерки. Те ще бъдат ли работещи, когато става въпрос за спекулата? Сега, трудно може да се даде еднозначен отговор. Не за нещо друго, а поради факта, че още 2006 година, когато е създаван закона за потребителите, той е написан много набързо и на крак. Само и само за да ни приемат 2007 година в Европейския съюз. Именно закона за защита на потребителите трябва да бъде променен. И тук идва нашата роля и затова стартираме, една от причините да стартираме и нашия политически проект за коалиция заедно. Ние от заедно искаме час по-скоро да бъде променен законопроекта за потребителите, тъй като там можем само да разширим функциите на Комисията за защита на потребителите, така че всички тези... Да има повече правомощия, да може да санкционира, да, така? Значи, за да можем да се контролира търговската надценка и то по начин, по който се диктува от икономическите процеси, от пазарните, ние знаем как да го направим точно това. Тоест, можем да направим така, че цените да бъдат координирани между всички онези участници и да се спазват икономическите и инфлационните процеси в страната. Да, защото виждаме в момента някъде над 30-40-50%. Ами аз ще дам един обикновен пример. Ако млякото в момента се изкупува на цена от 80 стотинки до 1 лев, след което минава през прекупвачите и стига до там, че то трябва да бъде пастеризирано и опаковано на цена 1,50-1,60, най-накрая то достига до крайния потребител в магазината, в търговската мрежа, на цена от 2,80-3,50. Виждате колко е наценката и тя дали стъпва, ако сравним целият този път за млякото през 2022 година и сравним 2023 година, нека да видим колко е тази наценка. Тази наценка не е в полза на гражданите. Напротив, тази наценка бръква дълбоко в джоба на гражданите
и е абсолютно необоснован. Добре, кой го позволи всичко това? За да всичко се стигне до тази наценка. Пак казвам, ние искаме и коалиция заедно ще се бори за това контрола да бъде завишен. Ниският контрол... А и защо липсата? Позволи... Оставаме с това впечатление. Ами, извинете ме. Ние не сме чули цялата година нещо да направи КЗК, Комисията за защита на конкуренцията. А то кога е правила КЗК нещо? Сега едва се задействаха за Лукойл по някакъв начин, но не знаем какъв ще бъде резултат. Ние не сме чули проверките през последните 2-3 години, да сте чули на Комисията за защита на потребителите да има глобен. Не, няма, защото те не нещо могат. Това и забележете, тук това, което искаме да направим, е всички онези, които бръкват в джоба на българина с наценките, да могат да бъдат лишени от правото да използват публичен ресурс за подпомагане. Защо? Това е много важно нещо. Българинът трябва най-накрая да бъде спокоен и да знае на кого дава доверието си, за да може той да постигне резултат. Защото КЗК, ето днес трябва да кажем, от толкова години за първи път глоби Лукойл. Но ако си спомним години назад, когато ставаше въпрос има ли монопол, например за горивата, да има някакъв по-различен отговор. Точно това е въпросът, че ние трябва да изследваме пътя, дали има монопол, дали има картел. Това се доказват. Има добри практики, които могат да спомогнат за това нещо. Но то трябва, може би, да се промени КЗК. В закона има какво да се желае. Първо в закона, след това трябва да се промени и комисията, която голямата си част е изтекал мандат. Аз това ви питам. Точно така. Да, мандата е изтекал, трябва да се смени. Господин Каримански, ще влезете ли в 49-то народно събрание? Силно се надявам, да. От какво зависи? Ето виждаме последните това социологически зависи, проучвания. Последните 2 години имаше пълна политическа безпътица. И тази политическа безпътица трябва най-накрая да спре и да започнат хората, които знаят как да направят нещата, да поемат властта в техни ръце, за да може да изпълнят всички онези необходими изисквания на гражданите и да отговорят на доверието. А именно данъците да отиват при самите хора. Данъците чрез инвестициите в икономиката да отиват в малкия и среден бизнес. А не да отиват така, че да покриваме едно или друго глупаво политическо решение. Добре, как ще обясните на хората, тези, които ни гледат в момента, именно да ви дадат кредита на доверие? Как се роди изобщо този проект? Кой стои за този проект? Как се случиха нещата? Дълго време ли го обмисляхте? Този проект е иницииран от госпожа Митева и от мен. Този проект е, искам да привлече хора, които са съзнания, защото хората съзнания са свободни. Защото те не са манипулируеми и защото те могат да решават съзнание и опит, могат да решават проблемите. И тук ние извеждаме и променяме начина на това, кое да бъде приоритет. Дали политическата идеология или икономическите проблеми, които има България. И избираме да сложим на първо място икономическите проблеми. А именно проблема, пример ви давам веднага. Не може хората да плащат 60% от загубите на водата в България. Всеки един гражданин плаща 60% от загубите на вода в България. Има примери с сметки, аз имам такива примери с сметки от цяла България, които една сметка за вода стига до 120 до 200 лева. Между 120 да и 200 лева. Да не говорим какво и качеството, но този проблем стои от много години. Ами от много години. И как е решен? При условие, че ние вече имаме и сме изработили законопроект за водоснабдяване. Добре, за да се случи всичко това обаче, което казвате. Това са сериозни проблеми, наистина, които стоят от години на масата и ние не са решени. Как да ги решим заедно. Добре, но трябва да бъдете част от управляващата коалиция. Ако минете 4% бариера. Не се знае дали ще има коалиция първо. Да, не се знае. Те хората май се умориха от това да няма коалиция. Точно и да минаваме от избори на избори и да се целят в местния вод. Защото и това го усещаме. Като хората тенденция по-скоро трябва да повярват на себе си и да гласуват доверие на тези, които знаят как да решат проблемите. А мисля, че ние сме доказали... Да си има мнозинство, за да се решат тези точно проблеми. Така. Нали? Ние така сме доказали как може да решим проблеми. Вие знаете много добре в 47-то Народно събрание. Аз успях да обединя повечето депутати от почти всички парламентарни групи, за да гласуват бюджет.
И го гласувахме с мнозинство, и то сериозно мнозинство, актуализацията на бюджета. Знаете, че поставихме проблема въпреки коалицията и въпреки всички настоявания, проблема за възнагражденията на музейните работници, които бяха наречени, че са прахосъбирачи. Това е културата на България. Нима ще оставим културата на България да тъне в тинята? Защо си тръгнахте, господин Каримански, от Има такъв народ? Сега не ви виждаме като съпредседател на коалиция заедно или бъркам? Не, аз съм само в координационния съвет. Госпожа Митева е председател. Да, точно така, да. Аз мисля, че темата за Има такъв народ, каквото има, аз съм казал вече. Няма какво да говоря по тази тема. Това, което... Бихте ли работили с тях в един бъдещ парламент? Ако и те влязат. Ето тук е разликата с всички останали политически боричкания, които съществуват към момента. Аз бих работил с тези, които поставят дневния ред на българина в икономически аспект, т.е. в проблемите, които има българина от гледна точка на неговото съществуване, защото България изчезва на първо място. Дали очаквате хора от Има такъв народ да се влеят във вашите редици? Има ли такива заявки? Дали си говорите по телефона? Всеки един... Ние не търсим, просто на нас ни се обаждат хора, които искат да се присъединят в момента. Това от политически формации или просто експерти, които искат нещо повечето да направят експерти, за България? Повечето са експерти хора, защото те ни разбират. Експертите ни разбират, че искат да предложат решения. На ден аз получавам повече от 10 на 15 предложения с различни решения и в енергетиката, и в икономиката, и в здравеопазването. Представете си само в здравеопазването, че казах... Ние на месец плащаме между 3 и 5 милиона на месец плащаме за все още за ваксините Pfizer. Нали си представяме какъв ресурс отива там? Къде стичат където, парите за пореден в момента, път? Не, където в момента има сериозен скандал дали Pfizer не е нарушил някои европейски правила и там няма... Да, и тази тема също стои от няколко месеца. Естествено. И ние повдигахме тази тема няколко пъти. Ние знаем как да решим този проблем. Тези пари не трябва да отиват там. Само един друг пример за София ще дам. Ами представете си, София на година ползва около 70 милиона за деца, които са неосигурени в детски градини. 70 милиона на година означават 7 детски градини. Една детска градина горе-долу 1 милион. 7 детски градини можеха да се построят в София и нека никой да не ми казва, че нямало терен. Напротив, аз дам в Младост 3 терена, например. Ако влезете в парламента, господин Каримански, коя от двете страни ще подкрепите? Тази на добрите или тази на лошите? Нали? Казвам го с усмивка и с ирония, може би. Разбира се, че не деля хората на добри и лоши. Нали разбирате? В никакъв случай. Това на Продължаваме промяната и Демократична България и на ГЕРБ, нали? Това деление. Хората не са бели и черни. Нека да има разнообразие. Аз тук съм го казал пред вас в това студио, че има три основни принципа за процъфтяване на човешкия живот. И един от принципите за процъфтяване на човешкия живот е да насърчаваме различието и разнообразието между нас, както и креативността. Добре, къде се намирате, когато говорим за... Каква е определеността на тази определеността коалиция? Определеността е всички... Сядаме и решаваме икономическите проблеми, така както Европа постави икономиката пред политическата идеология. Център дясно или как? Това, който както иска да определя по-натам. Ето това е важно, когато става въпрос за финанси и икономика, по-добре от мен го знаете. Когато става дума за финанси и икономика, ние не делим българите и тези, които са пред болниците, нито пък тези, които са пред Националния осигурителен институт, ние не ги делим на център, на ляво и на дясно. Трябва много реформи. Благодаря ви за този разговор. Да, много реформи. Срещи. Любомир Каримански пред Тъдения тунер. Сега следват реклами и ви останете с нас.